Здравейте! Моето име е Елкер и в рамките на една минута ще ви представя най-важното, което трябва да знаете за пръскачките Кверенланд T3. Пръскачката е прикачна, с променлив по височина теглич и променлив мост. Това позволява лесни 90 градусови завои. Вместимостта е 3200 литра, а резервоарът за чиста вода е 450 литра. Штангата е 24 метра, с опция 12 метра работа, с секционен контрол. Машината зад мен е конфигурирана с 7 секции, но е възможно да работи дюза по дюза. Пръскачката Кверенланд T3 е изцяло ISOBA съвместима и може да работи както стримбъл, така и всички останали дисплеи на пазара. Опциите за прецизно пръскане, които могат да се добавят са автоматичен контрол на височината на штангите, Boom Guide Comfort, автоматизирано управление на потоците и почистване X-Twin Comfort, секционен контрол и разстояние между дюзите 25 см. Машината е оборудвана с регулируема колея от 1,55 до 2,25. За повече информация може да се обърнете към мен или към моите колеги от търговски екип на Ник.